български деликатес. Това беше трудно, но не колкото отказването на цигарите. Едно от най-големите му постижения. Никорет увеличава шанса ти да откажеш цигарите с до 70%. Той освобождава лечебна доза никотин, която намалява никотиновия глад, докато изчезне напълно. Никорет. Откажи ги, за да победиш. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 18 години. Съдържа никотин. Преди употреба прочетете листовката. Опасност, възпалени кръвящи венци. Бързо, спасителен отряд Лакалут. Нашите лаборатории създадохме единствения по рода си Лакалут ефект. Лакалут актив стяга венците, спира кървенето. Съвпадение 99%.